И чакай аз коя къща да вляза. Къде беше този Красио Кекса, бе? Красио Кекса, Цецо банката. Май тук беше. Отзвънна. Те ни чуват. Аз ще да отворя. Ще вляза. Кой ми разваля сега? Бе, кой ни отваря тя? Замръзнах. Кой си ти, бе, батко? Имам да ви предложа нещо. За Европарламент ще ставам кандидат кмет. Ама аз за кмет ще става така. Не ти, аз. Ей, Добре, влизам. ма ко правиш, ма? Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Аз съм Койчо Колев, народен представител. Дойдох да ви представя един европроект, който аз ще кандидатствам за кмет за вашето село. И се нуждая от вашите гласове. Ще ви представя моята програма. Кандидат кмет. Аз да съм те питал. Макс от пъти ми. Чакайте, господине. Дойдох да представя европроект. Моля да ме изслушате за малко. Може ли? Няма да отнеме много време. Обещавам. Аз не ти разбирам, камо ли да ти слушам. Ти нормален си. Ще ви покажа, господине. Може ли да ви представя моята европрограма? Тя е специално за вас. Няма да... за всички, Евро даваш. Семейство, гутен морник! Какъв е този? Не съм знам. кандидат мен. Какъв кандидат не си ти не приличаш на... на кмето ще станеш ти, на селото. Имам нужда от вашите гласове. Като- Ще ви представя Моля те да ми програмата. слушаш първо мене. Като те гледам тъй, намекваш нещо, пари ще ми даваш, а? Сега пари ще има, ама след като ме изберете. Дай ми. Няма Не пари. даваш нещо, дай ми на едро. На едро, на дребно, аз не съм банка. Какъв комет си ти? На гробищата ли? Пак ли ти бе, сине? Да! Какво искаш? Пица? Не, динер. Добре, нека да взема малко пари от този чичо и ще взема много работи. Той е кмет. Кой ми? Сега, здравейте господа. Чиста кмет. Хубаво, ти не меш. Такова, някой лев няма ли да даваш? Може ли да се свърша работата? Остай човека парламентен. Моля те, че ще дава пари. Ама човека има пари, нека тебе да ги държи в гащите и после да ги даде на хората миризливи, бе. Моля ви се, не се карайте сега, не се карайте. Виж ти какво прави, той нормално. Извинете, госпожо, Ай, може моля ли си. малко дистанция? Да, ходи, че си там при майка ти. Аз тук имам Ако да аз представя да проект. взех тебе, кой щеш да те вземе, бе, каза Анджия? Да, Не господин. обиждай така, брат ми, ясно ли ти? Защото ти като не знаеш как да си държиш. Не знам как съм се Госпожо, държа. може ли малко дистанция? Ти на мен Тихо, ти париш. тихо. Може ли да не се карате? Тихо. Извинявайте. Тихо, децата, тихо. Кой ти си? Господине, бихте ли се представили вашите имена? Аз окей, че съм аз. Има такива договор. Нали? Договор, листи, дет пишем тях. Трудов договор. Трудов договор имаме, да. Има. Имаш. Да. Здравно осигурен ли сте, господин? Осигурен съм. На компютрите, там, дет работата, нали? Дет пишат там, бе, дет почвам работата, бе. Ми пишат компютрите. Извинете, нищо не мога да разбера. Батко, ти за тези листи хартинки не си притесняй. Ние цели пакети имаме. Ами. После използваме вестниците Да. и те много голяма работа свършат. Да си знаете. Отиваш, фъргаш си мнението и си заминаваш. Така е, батко. Прав е. За Интересно. такива листове ти говорим. Не знам, момчета, аз не знам такава професия и интересно е. Истина. С тях може, като нямаш легло, опъваш си на змята, слагаш листите. Аз те я правим, на работата на казаните те я правим. Да те питам само, този работи ли? Работи, да. Не, тихо, мълчи си. Ко прави, човек? Става, не виждаш ли, бе? Обе, ти ще ми се бориш, бе. Седни долу, че си извадаш при човека, бе.
Как бяха вашите имена, господине? Може ли да ги кажете? Красо кехчето. Значи много си хубав. Извинете, госпожо, може ли? Здравейте, господа. Той си Искам да е- ви представя един европроект, който е... Откъде си? Сега му остави човека, прекаляваш ма. Абе, аз... Извинете, госпожо, Какво може искаш ли да малко дистанция? Абе, каква дистанция? Ами аз искаш? имам нужда от Десет. лично пространство, което мога на Чичо, тези господа. интеркмет, А, малко не Батко, му да обръщайте те внимание. питам. Той му... Социални мрежи имаш ли? Каква мрежа имаш навънка на портата ти ма? Да. Ти къде слизаш, къде влизаш? Абе, Пред ти- мрежата. Да, през майка ти. Извинете, може да не се карате? Да, Нека да си много представя се евро. знам, много се знам. Господине, бихте ли си казали пак трите имена, че аз не можа да ги чуя? Красо кехчето си мас. Ама това са две имена. То през всичко минава тези двете имена. Как бе? Име, презиме, фамилия? Да. Той иска Иска да да каже, каже- че името минава през казанти, през хората, през колите, през пътеките. То са Госпожо, работи ли? може ли малко Добре, дистанция? ти се остави човека, че прекаляваш. Остави човека остави ме, интернат. бе. Интернат, остави човека интернат. И ти си интернет, ама шапка имаш на главата. Господине, имате ли трудов договор? Имам. Стоп. Вие с какво се занимавате? Сега ще ти покажем. Покажи. Ние сме оркестър. Бърз кредит. Теглиш и бързаш. 900 И заминаваш. Сега ще ти Интересно. покажа. Интересно. Сега. Специален поздрав за комета. Комети, аз теб се люби. Абе, А, ти не, си не. малко ти. Не ставаш. Защо да не ставам? Ти за комето пееш, за мен... За кой друг да пея? Пари искам. По-добре, Да е, бре. Аз Просто... дай. Момчета, сега ще ви покажа. Тук сме изготвили един европроект. Ще направим болници, училища. Значи деца, ако нямате и деца, ще ви направим. Как ще Само- ви направите деца? Да, Матко, разбрах ли. Интересно. Обаче, да ти... Ти обаче не си добре с времето. Очилата, май докторите не те ги изписаха за теб. Да, Аз аз като да. гледам, аз като гледам само черен екран, друго не виждам. Да, батко. Момчета, това е 2 годишен проект. Май Който? лаптопът ти е 2 годишен. Да. А, Добре. Разбрахте ли за какво съм? Да. Да. Батко, давай малко за настроението. Да, Баба. бабка. Да, Виж как не. това ракията Да, донесе. да, то си- Момчета, благодаря, но аз не Не, пия. батко, Не, ти не си кусал, бе. аз не мога да се излагам да се напивам. Един път не е нищо, батко. Става ми, аз не съм пил 20 години. И комети ти пеят, бе. Ти знаеш ли, ти знаеш ли, ние с този никога не сме пили една капка ракия. Ние го даваме по литри. Не, благодаря. Торта! момчета. Не, Дай торта! нищо, Е, нищо. торта аз се направи. Не, благодаря. Ще си ходя. Разбрахте ли за какво съм дошъл? За... Комета ще правиш деца. Да, дето... Който деца няма, ти ще им направиш. Батко, някой хлеб да даваш. Да, батко. За Някаква храната. стотачка. Аз взимам храна на тях, те мисля, че от магазина, ама аз взимам от казаните. Момчета, разберете, че сега още почваме, зелени сме. Като ме изберете, тогава ще... На здраве, Но аз вече те избрах.
Кой си брат? Кусе, батко, кусе. Не, благодаря. Моля ти се, ама аз не пия. Той Не, е не. домашен. Не пия, аз не пия. Просто Ти не си се пи. Не А. ми се пи. Пи малко. Да ви кажа... Не съм гладен. Съм гладен. Какъв Не ми се кумече, пи. знала щяко не пи. A few moments later. Давай, кумете. Да го вземем парти. Да го вземем всичко. Ето. Всичко. Ти не знаеш, ти си господин и те е кмет На нас не вика Джеки Чан. на цялото село. Ади. Чакай едно нещо това да правим. Ама после ще го вържим, айде да ходим. Чай, къде съм аз, бе? О, защо му боли главата, бе? О, кой ме върза така, бе? Къде ми е лаптопа, бе? Къде са ми парите? Кекс! Банка, къде си, бе? Правих аз. Така ми се пада. Ще ставам. Здравейте, абонирайте се за канала за най-важното. Така, да ви покажем ролите, кои бяхме. Тотка. Аз съм кмета, гласувайте за мене, Гласувайте за него. да съм добре. Красо кек, само аз правя кек. Аз, както знаете, аз съм Цецо Банката. Абонирайте се за канала, Да. И дано очаквайте още клипове. Надявам се да ви е Банката. харесало. Да, видеото дано да ви е харесало. И абонирайте се за канала! Това е бутона на цените. Кекса. Да, абонирайте се, ще има още клипове. Да! Хубави Не са. ме бутай, кой паче с ръката, бе? Малко дистанция от мен. Всичко е точно. Пак дистанция ми вика. Айде, Чао. спирай, айде.